представете се, ако обичате. Казвам се Георги Гигов, не съм нито известна личност, нито известен спортист, може би по-скоро фен на ЦСКА, който иска да помогне. А с какво се занимавате? Ами принципно работя в сферата на информационните технологии, малко по-далече от спорта. От малко ли сте ЦСКА? Да, даже бих казал трето поколение. Трето поколение, това е сериозен стаж. А как разбрахте за кампанията на ЦСКА? Ами в интерес на истината, аз защото следа до някъде съдбата на клуба, не ми е безразлична, не искам да последва съдбата на баскетболния клуб. Мъжкия, конкретно. Не искам да изчезна от спортната карта на България. Обсъдихте ли с някого идеята вкъщи, как приеха в вашата идея точно преди Коледа да дарите 1000 лева? И в интерес истина ме подкрепиха. Което, в смисъл, благодаря и на семейството за това. Идвате ли редовно на мачове? От известно време не ходя на мачове, трябва да се призная, но това не пречи да наблюдавам всякакви форми, които показват резултата. Обаче вижте, точно в деня, в който вие решихте да помогнете на ЦСКА, моят отбор на ЦСКА победи значително по-именития отбор на Левски. Почти всички национални състезатели, които останаха в България, са в Левски. Какво по-хубаво пък от това? Мисля, в края на кращата, това показва все още желание и борба за живот. Вярвате ли в успеха на каузата? Няма да участвам, ако не вярвам в нея. Поинтересувахте ли се преди това колко хора са откликнали? Ами в интерес на истината не. В смисъл, от гледна точка на това, че всъщност не ме интересува кой е другия, въпросът е, че аз искам да участвам. Намирате ли в това мъченичество своеобразно на ЦСКА нещо красиво, някакъв добър пример в това свръхкомерциално и много трудно време в интерес на истина? Значи това, което те показват в последно време, няма аналог на интерес на истина. И е направо трудно да се помисли, че се случва особено в държава като нашата. В смисъл, това, което те показват, най-малко може да е морал. Това, което е изчезнало в тази държава. Това ли е, което най-силно ви привлече? Не толкова нуждата, колкото пример? Ами, значи, може би и двете неща, но това е, което наистина най-силно ми прави впечатление от известно време. Все още не мога да разбера наистина защо го правят, но пък от друга страна е важно, че го правят, тъй като някой трябва да го прави. Благодаря ви много, мисля, че стана добре.